Здравейте! От няколко дни гледам как се върти едно видео при американските, не само американските, при чужестранните ютубърки. People make assumptions about me и реших, че и аз ще го направя, защото не знам, това ми се много интересно и затова реших да го снимам. Питах ви вчера в Instagram да ми напишете разни предположения. Примерно, какво предполагате за мен? Примерно, предполагате, че обичам сладолети, аз трябва да кажа да или не, не толкова кратко де. Има между другото много интересни предположения, които ми написахте, така че you go girls, много добре. И започваме. Значи, като знаете, снимам с телефон, затова си ги качих на лаптопа. Така, първото е, купуваш си много неща, които не ти трябват само заради опаковката. Значи, honey, yes. Това е наистина много вярно. Случва ми се много често, като видя някаква по-такава сладка и кют опаковка, дори самия продукт да не ми трябва или да не е чак толкова добър, просто си го взимам, защото опаковката е кют свък. И да, права си. Следващото е, първоначално хората те мислят за надута, но после разбират, че не си като те опознаят. Да, това е много вярно. Знам защо, но хората си мислят, че съм някаква много надута, много гадна. Понякога имам resting bitch face, така е. Обаче не съм бич, освен ако някой не си заслужи, нали? Но иначе да, не съм надута. Правилно предположение. Има някои, които са ми изпращали въпроси. Не знам защо. Така, следващото предположение. Предполагам, че много харесваш шапки. Да, особено такива с козирка. Знаете, много ги обичам тези. Да пиши примерно нещо сладичко, като Baby Girl или Литеев, нещо такова. Да, love them. Предполагам, че четеш книги често и гледаш филми. Значи, не чета много често книги, но определено прекалено често гледам филми и сериали. Не само филми, ами и сериали. Това съм го споменала няколко пъти за себе си, да. Не съм много добре, гледам много неща. Сигурно, който трябва да ми кажете, 100% съм го гледала или филм отново. Винаги закъсняваш за уговорени срещи. Значи не винаги, случва ми се, но не съм от тези момичета, които наистина им отнема чак толкова много време да се приготвят и да се оправят и да закъснявам за всяка една уговорна среща. Случва ми се, но не чак толкова често. През повечето време съм на време, честно казано. Точна съм. Мисля, че тайно слушаш чалга. Не слушам тайно чалга. Просто не знам, не ми харесва вече. Смисъл, не е това моя стил, не е моето усещане, не знам, вече не ми харесват тези неща, салфетки, кючеци, таки неща, смисъл не. Слушам абсолютно всякакъв стил музика, между другото, най-много, както знаете, трап и хип-хоп. Но слушам и други неща. Слушам наистина абсолютно всякакви жанрове и ги харесвам. Просто тази новата чалга не е по моя вкус и да. Стига вече сме говорили за чалга. Да преминем на следващото. Предполагам, че семейството е най-важното нещо за теб. Да, you know me so well отново. Да, за мен наистина семейството е най-важното нещо, защото те винаги ще са до вас и винаги ще ви мислят най-доброто и да. Предполагам, че мразиш фалшиви хора. Да. Да, много мрази фалшиви хора. Предпочитам искрени и straightforward people, защото аз съм супер искрен човек, казвам си всичко, което искам да си кажа и тези хора, които се спотайват или са някакви фалшиви, или лъжат, мажат, или се опитват да се харесат на всички, просто stay away from me. Не искам да общувам с такива хора, много ме дразнят и много ме напрягат и да, не обичам такива хора. Предполагам, че всъщност имаш хиалурон в устните или силикон в бюста. Не. Предположението е грешно. Устните и бюста са си мои, просто ген. И да, това е. Мисля, че пушиш трева. Не, не пуша. В смисъл, пробвала съм преди време, но не пуша. Мисля, че мразиш изневери. Да. Кой не мрази? В смисъл, единствено хората, които изневерят, да, абе даже всъщност и те уж мразят изневери, твърдо против изневярата съм. Никога не съм го правила, никога няма и да го направя. И честно казано, знам, че много хора изневеряват, обаче според мен малко трябва да се осъзнаете и малко да си оправите ценностната система, защото това не е нормално, колкото и вече да се опитват всички да го направят нормално. И като гледаме някакви комедийни клипчета с изневерите, че е много забавно, съм направил ио. В смисъл you stupid. Проблем хората, които го правят, просто няма ценностна система, нямат уважение и самите те не уважават себе си, според мен, честно казано. И после се оплакват, примерно, че не са останали свестни хора, не знам си какво всъщност те какво правят, не вряд, нали? Това съм го забелязал, между другото, от много хора и много момчета, дори момичета да го казват, няма свестни момчета, няма свестни момичета, всъщност те са тези хора, които изневеряват, сещате ли се? В смисъл stupid ass people, наистина. Но да, против това нещо съм, не ми харесва, познавам. Мисля, че си справедлива и се ядосваш, като видиш несправедливости. Да.
Това съм аз в изречение. Става ли въпрос особено за несправедливост към животни? Направо се побърквам, вие знаете, обожавам животни и съм твърдо за осиновяване и за това да няма бездомни животни, да ако можех, щях да ги осиновя всички на света. Както и да някаква несправедливост на улицата и веднага се намесвам. Между другото, и не само при животни, просто казвам, че това най-много ми пали кръвта, но също така и не понасям несправедливост към хора. И много се намесвам, не съм от тези хора, които ще си мълчат. Или това не е моя работа, как така не е твоя работа? Ти виждаш, че нещо несправедливо се случва пред теб и говорим за нещо наистина гадно и каквото и ще стоиш отстрани и ще каже, ми не е моя работа. Мисля, застъпи се за човека като можеш. Според мен така трябва да се действа. Ако видиш нещо несправедливо и можеш да се застъпиш и да помогнеш, трябва да се направи задължително. Смятам, че си доста чувствителна, дори и да се сдържаш и да не изглеждаш чак толкова. Да. Така, наистина, че съм много чувствителна, а край бейби съм си понякога. Не съм от най-ревливите хора, но съм наистина доста чувствителен човек. Предполагам, че не допускаш лесно хора до себе си. Така е, наистина не допускам много лесно хора до себе си и да ми станат, нали, много и супер близки, защото има много фалшиви хора. Както казах, I don't like them. Но иначе като допусна някой до себе си и наистина го обичам. Говорим и за приятели, и за връзки, и за всичко, ами си ги обичам истински. И не някакво такова повърхностно. Аз си мисля, че си била винаги най-яката в училище и всички са искали да са ти фъра. Това между другото от Славина. 100% я знаете, Славина да в YouTube. Те е много забавна и много сладка. Значи бейби не чак толкова, защото имаше период, в който беше така. Но не е било така винаги, а и аз много си подбирам хората, с които общувам и които, както казах преди малко, допускам до себе си. Има още няколко, но повечето се преповтарят и се припокриват. И да, мисля, че това е достатъчно. Надявам се така да научите нещо малко повече за мен. Между другото, последвайте ме в Инстаграм, защото от време на време пускам такива, нали, идеи за клипове и примерно вие да гласувате за дадено нещо или вие да дадете някакви идеи. Също така, ако искате, напишете долу в коментарите някакви предположения, примерно за мен, какво предполагате. И аз ще ви говоря долу в коментара дали е така. Така или не, това е всичко за днешния клип. Ще се видим и следващия път. Чао от мен!